Добър вечер! Както обещах, малко късничко днес, но следващата есенция, за която ще говоря, е джанк. Джанк? Нашата си джанк. Слива. Джанк. Джанка е за хора, които имат страх от загуба на контрол. Страх ги е да не избухнат. Това са хора, които всеки момент просто са барут, обаче толкова ги е страх да избухнат, защото не се знае какво ще се случи. Хора, които си мислят, че имат усещане, че ще поудеят, че ще направо, че ще гръмнат, че ще изперкат. Това е такова едно вътрешно чувство, че усеща, че се надува в червява, обаче стои и мислено си казва: леле, сега аз изпуснах, просто стана, нали, и се опитват да се контролират, да се придържат, да се сдържат. Също може, наблюдавам го, аз на моето дете съм го давала, когато са децата в пубертета и почнат да им излизат пъпчици. Джанката също помага много за тези пъпки, това показват. Помага за пъпките. Като цяло, джанка е точно за това. Хора, които са пред да не гръмнат, да не избухнат. И ако са небалансирани, тя помага да се успокои този огън. И така. Та днес това е джанката. Хубава вечер!